театър Христо Ботев ви кани на премиера на спектакъла «Оркестър Титаник» от Христо Бойчев. Постановка Стоян Младенович. Вторник, 11 април от 19 часа и 30 минути в салона на Културния център. Билети ще се продават в деня на представлението от 10 до 14 часа и 1 час преди началото на спектакъла.